Здрасти! Това е урок, който показва как да си изтеглим Покемон за Game Boy Advance и как да играем на него. Така, като за начало влизате в сайта zamunda.net. То е сайт за торенти. По принцип. Цъкате на торенти. Ако вече сте използвали този сайт, сигурно най-вероятно знаете как се прави. После пишете Покемон. Да. Важното е тук да не е цъкнато нищо, но на мен автоматично ми се цъкат повечето и това ме изнервя адски много. Така, само да рестартирам търсенето. Готово. Сега ми излязоха повече резултати. Ето така. Цъкате на третата страница с торенти. Скролвате надолу и ето. Това е торента, който ви трябва. 5 Pokemon Games, Alabama, 4 GBA. Да, ясно. Тук нататък си е лесно, защото тръгвате да теглите торента. Трябва да натиснете отвори. Така, отвори. Да, аз няма нищо да правя, защото вече съм си изтеглил този торент и не ми трябва наново да го тегля. Така, когато вече ви се изтеглил торента, по-добре си направете папка на десктопа и я кръстете както си искате. Аз ще кръстя Покемон моята. Няма никакво значение, стига да си я разпознавате. Отивате в uTorrents, където са вашите торенти и натискате GBA Collection или GBA. Така. И така, когато вече ви излезнат тия неща, вие просто най-лесният вариант ще е да ги прехвърлите в, другото местенце. Вашата папка. Хопала! И по принцип трябва бързо да се прехвърлят файловете. Така, вече не ви трябва тази папка. Можете да си използвате новата папка, която сте създали. И така, ето това са игрите ви. Така, нали? Освен игри на Покемон, има и други игри, бонус игри в торента, което е добре. Също така тук има и емулатор, което е най-важното, предполагам. И игрите, но да. Сега цъкате на емулатора. Придърпвате си го. Файл, Open. Ето тук ви излиза папката GBA Collection. Ако искате, можете да си го таковате на папка Покемон, но то няма значение, защото е все едно. И си избирате коя игра да играете. Ето аз ще натисна примерно Pokemon Fire Red. Натискате големия екран и ето играта се пусна при мен. Обаче много е важно преди да почнете играта
да направите едни настройки. Отивате на Options, емулатор, Save Type и трябва задължително да е на Flash 128K. Защото ако е на 64, играта няма да ви тръгва. Така че по-добре преди да започнете да играете, трябва да си проверите това. А когато го натиснете и още не ви се получава, затворете играта, пак я отворете и ще се получи. Така, ако искате да си запазите играта, натискате Save. Ако искате да продължите там, откъдето сте я сейвнали, натиснете Load. И общо взето това е всичко. Ето е играта. Така. Надявам се да съм ви помогнал. И приятно игране. Чао!